Най-важният въпрос е какво? Не. Преди всичко трябва да разбереш защо. Да. Какво? Защо? Ако не знаеш кой, нищо не знаеш. Да, но ако не схванеш как, тогава ти спука на работата. Вижте, според мен най-важно е да знаеш кога. О, така може до утре да си говорим. Въпросът според мен е къде? Вижте, така няма да се разберем. Ако наистина искате да намерите отговора, елате на новата поредица в TM Teenager School. Големите въпроси на спасението. Какво? Защо? Кой? Как? Кога? Къде? Големите въпроси на спасението. Започваме на 12 април, петък. От 19:20 на Цветан Минков 11. Но само ако си от 13 до 19 години. И този път, за първи път в TM Teenager School, очаквайте Игрите на глада. Печели отбора, печеля и аз. Големите въпроси на спасението. Очакваме ви!